Здравей, Жоро, добре дошъл. Здравейте, добре заварили. Винаги се радвам, когато съм тук. Намираме се в Аквацентър, където се стремим да популяризираме няколко съоръжения. Swim Spa, ще ги нарека мини басейни с мотор за насрещна вълна, в които човек може в домашни условия да се чувства като в един басейн с олимпийски размери. Би ли така приял да ги пробваш, за да видим как ще се чувстваш? О, разбира се, с най-голямо удоволствие и благодаря за поканата. За нас е удоволствие. За мен също. Здрасти! Здрасти. Ще разкажем ли кой си ти, на колко си години и от кога плуваш? Да, аз съм Стефан, аз плувам от 3 години. Браво! Имаш ли медали по плувни спортове? Да, 11. 11 медала, вау, това е страхотно! А откъде си? От Ван. Предполагам, че там плуваш в плувен басейн, стандартен. Да. А този басейн как ти се стори тук, в който сме ние в момента? Еднакво, но тук е още по-добре. Защо? Вълната насреща не те ли притеснява? Не. Чувстваш се страхотно? Да. Ако имаш възможност да плуваш всеки ден в такова съоръжение, би ли плувал? Да, всеки ден. Браво на тебе, страхотно! Видяхме как се справяш, комплименти с фантастична техника. Как беше? Сподели ни малко впечатления. О, много приятно съм изненадан. Това за мен е страхотно съоръжение, което може да се ползва освен за плуване и плувни спортове, освен от хора, които сега почват да плуват и такива, които са професионални пловци, но това според мен е прекрасно съоръжение за рехабилитация на хора с двигателни увреждания. За мен беше удоволствие. Добре дошъл си във всеки един момент. О, много ви благодаря, за мен също.